така че хората търсят, но за това, че става въпрос за собствените им сайтове, никога не са ги отваряли на смартфон, да погледнат как ще изглеждат и на таблет. В много голяма част от страните по света, особено в големи страни, като Индия и Китай, тенденцията е, че търсенията от мобилни устройства вече надминават търсенията от нормални десктоп компютъри и лаптоп. В България, по наши данни, все още не сме чак на това ниво, но много бързо се увеличава процента на търсенията от мобилни телефони. Така че много скоро большинството от вашите потребители ще ви отварят всичките сайтове от телефона или от таблета си или от някакви други устройства. Това е много важно да сте готови. Мобилен е много широко понятие и в момента, понеже пазара е в преход, има хиляди най-различни устройства, на които всеки един потребител може да се опита да отвори. Това, което трябва да направите най-напред е да видите каква е аудиторията за този конкретен сайт. Дали използват смартфони, таблети и така нататък, или пристигат с традиционни телефони, или как ги нарека, аз не знам. Това много лесно да се разбере по User Agent, ако погледнете в Analytics. И най-лесният и най-добрият начин, специално с смартфоните и за по-хай-енд устройствата, е така наречения адаптивен дизайн. Това означава, че използвате CSS и JavaScript, така че сайта ви да отговаря гъвкаво да се променя в зависимост от това на какво устройство да отворя. Тоест няма нужда да създавате отделна страница за мобилни устройства и отделна страница за десктоп, а просто сайта се изменя в зависимост от това на какво устройство се отваря и така е много по-удобно. Това е най-препоръчвания начин от наша страна да се правят сайтове за мобилни устройства. Защо SEO първо може би трябва да се отговорим? Защото реално търсачките превъзходят всички останали медии и 85% от интернет потребителите ползват търсачки именно за намиране на тази информация, затова те са толкова успешни. Защото информацията в интернет е много голяма, огромна. Трафикът от търсачки е таргетиран, това е факт, за разлика от много други видове реклама, нека да го нарека. Трафикът от търсачки е много таргетиран, защото вие реално сте там, когато хората ги търсят. Тоест, не предлагате на произволен принцип на някакви случайни хора, а предлагате точно на хора, които са ваши таргети, защото те са потърсили и вие сте там, за да им предложите. Мястото на първа страница е ограничено и то е така, те са всъщност само 10 позиции. Така че имайте предвид, че всички искат да са на първа страница, въпросът е наистина дали го заслужават. Това, което не се е променило все още е, че търсачките имат нужда от помощ. Това е нещо нормално. Както казахме, нещата се развиват във времето, но и Google не е перфектен, няма какво се лъжи. Затова те постоянно се развиват, имат всички тези апдейти. Смисъла с използването на техните инструменти, като Webmaster Tools, Analytics и така нататък е, че ние, освен да спомогнем на своя бизнес, ние можем да помогнем и на Google да стане по-умен, по-интелигентен и с използването на тези Webmaster Tools, примерно, може да си настроим и да му показваме някакви определени неща, които той иначе не би видял евентуално.